Последните години понятието 2 в 1 хибрид сред компютърните технологии набра все по-голяма популярност. Този сегмент печели фенове основно със своята функционалност, красив дизайн и компактни размери. Както всички други високотехнологични устройства и хибридите обаче се развиват, та съвсем логично би последвал въпроса: а сега на къде? Отговорът виждате до мен. Lenovo Yoga Book е най-нестандартният хибрид между лаптоп и таблет, който е попадал при DigitalBG в последно време за тест. С какво той успя толкова много да ни впечатли? Останете с това наше премиерно видеоревю и ще разберете. Несъмнено още от пръв поглед Yoga Book ни впечатлява с Unibody дизайн, състоящ се от моноблокова основна конструкция и правилни, отсечени линии, на които имаш чувството, че дори можеш да се порежеш. Всичко е направено от алуминий и специална устойчива на амортизация и цапане пластика. Отварящият механизъм е от верижен тип, който е запазена марка на бранда. Като тук пантата е получила подсилващ апгрейд. Доказателство за това твърдение е тестът, който Lenovo са провели с нея. Над 2 милиона отваряния, без поява на проблеми или разхлабване на механизма. Едно от най-интересните и нестандартни неща в Yoga Book е клавиатурата му. Когато хибридът е изключен, тя практически не съществува. Активираме ли го обаче, този черен панел оживява и вече имате пълноразмерна сензорна клавиатура с вградена подсветка. Първоначално ще ви е малко странно усещането да натискате бутони, които не се движат, но от опит ще ви кажем, че бързо ще свикнете. Като допълнение, няма да има човек, който да не загледа вашият Yoga Book, докато работите с него някъде навън. Когато използвате хибрида за таблет или презентационна дъска, долната му част стои изцяло черна, естетически много по-издържано и приятно за окото решение. Освен красиво обаче, това решение е и функционално. На първо място, поради липсата на физическа клавиатура, теглото и размерите на хибрида са намаляли до минимум. Само 9,6 мм профил и 960 грама тегло. Ето това вече е рекордно постижение, достойно за нашите адмирации. От тези 9,6 мм, 4 е дебелината на долната част, където се намира клавиатурата. С колкото и намален обем да са дадени физически бутони, толкова тънък профил е невъзможно да се постигне. Дисплеят на Lenovo Yoga Book е с универсалният за работа диагонал от 10,1 инча. Той е IPS с Full HD резолюция 1920 към 1200 пиксела. Вследствие на това картината е максимално детайлна, ясна и контрастна. Това потвърждават и кадрите, които в момента виждате на екраните си. Нивото на яркостта също е достатъчно високо, че да работите под директна светлина. В цифри отчитаме 400 нита. Дисплеят има Corning Gorilla Glass протекция, като тук ще отбележим и още нещо интересно, което Lenovo споменават в характеристиките на машината. Макар да не е удароустойчив, корпусът ти оцелява без наранявания след изпускане от 30 см височина. Lenovo Yoga Book има две камери. Фронталната, която е удобна за провеждане на видеоразговори, има на разположение само 2 мегапиксела, но основната, която се намира непосредствено до клавиатурата, вече може да прави не лоши снимки. Тя е 8 мегапиксела и ни предлага различни филтри и настройки. Очаквайте и втората част на нашето видеоревю, посветено на хибрида Lenovo Yoga Book. В нея ще разгледаме хардуера, софтуера, батерията и някои от интересните аксесуари, с които разполага устройството.